Какво се случва в контратака Тракслер при кон по F7 само при една следваща грешка на белите? Ето как белите бъркат в един ход след варианта на кон по F7. Офицер по F2, Тракслер, както първа част, цар по F2, кон по E4. Тук атаката продължава и белите са длъжни да отидат на полето E3 или на полето G1, за да се спасят. Партията щеше да е игрова, ако бяха продължили по този начин. Цар E2. Груба грешка, защото допуска и второто конче да влезе в игра. Кон D4 шах, цар E3, дама H4. Подготвяме мощна атака да използваме нашата дама както на полетата F4, така и на F2. Белите прибират топа, дама F4 шах, цар D3, шах, шах. При офицер по B5 следва бум, дама D4 мат. При цар B4 следват фойерверки. А5. Ако вземат едното конче на B5, C6, няма измъкване. Цар по C5, бум, дама D4 мат. Ако цар B6, кон А4, E4. Много красив, открит шах и мат. Бум. Ако тук белите продължат и вземат другото конче на C5, следва D6, шах, офицер D7, шах и мат. Този път имаме мат с офицер. Последвайте ме и за още такива забавни моменти.